Ще покажа за хората, които предпочитат да управляват вратите си по модерен начин, без използване на ключове, с използването на NFC-то на смартфона и съответно чип или карта, с които може да си отварят и управляват вратите. Модул за управление на входни врати с два канала за управление на две врати. Той осигурява надежна, бърза и сигурна система за контрол на достъп в жилищни входове, гаражи или общи помещения. Това е професионален модул, предназначен за управление на две отделни врати, например входна врата и врата към мазета или гараж. Системата работи локално в рамките на Wi-Fi мрежата на сградата, без нужда от интернет и без месечни такси. Основни функции, без и не използва и приложения. Основни функции. Управляват две врати с две независими релета. Отключването става чрез персонален 6-цифрен код. Възможност за добавяне до 50 потребителски кода. Всеки си има име и избор на реле, съответно избор на врата. Административен панел с парола, достъпен през телефон, таблет или лаптоп. Локална работа в мрежата без облак, без отдалечен достъп и без външни сървъри. Възможност за два начина за отключване – чрез код или ръчно. Вградената история на отключванията има и системата запомня последните 20 отключвания дори и след спиране на тока. Записва се дата, час, въведения код, коя врата е отворена с кой код, съответно кой е отворил. Административният панел, вграденият веб панел дава възможност за наблюдение на целия процес на отваряне на вратите от домоуправител или от човека, който е оторизиран от семейството да следи административния панел. Дава възможност за добавяне, редактиране и изтриване на кодовете. Задаване на име към всеки код с апартамент, етаж и потребител. Избор на врата 1 или врата 2. Преглед на пълната история на отварянията и има възможност за анулиране на статистиката. Избор на импулсно време може да се избира времето за отварянето на вратата, съответно от 5 секунди до 30 секунди. Има възможност за смяна на административната парола. Локалното управление на релетата при авария или тест може да се използва. Предимствата на системата. Тя не изисква интернет, работи и при срив на доставчика. Без месечни такси и без външни услуги. Бързо реагиране отваря до 100 милисекунди. Подходяща е за жилищни входове, кооперации, гаражи, малки бизнес помещения, обществени помещения с контрол на достъп. Хардуер е изграден от микроконтролера SP32, работи с рутер за Wi-Fi с 2,4 ГГц, две отделни релета с вълнична изолация. Вградените 4 индикатора светодиода съответно са за Wi-Fi статуса, в случая виждате синия светодиод и червения светодиод за захранване. Двата зелени светодиода се задействат по времето на отключването на релетата, които управляват вратите, съответно за първо или второ реле. Самото управление се извършва чрез релета с нормално отворен или нормално затворен контакт, в зависимост от бравата. Бравата може да бъде електромагнитна брава, може да бъде електромагнитна брава тип болт, може да бъде и насрещник. Системата е подходяща за жилищни входове и асансьори, гаражи и дворни портали, офис сгради и общи входове, контрол на бариери и паркинги, за малки хотели и къщи за гости. Там, където има домоуправители или управител на етажната собственост. Комплекси с контрол на достъп или апартаменти под наем. Малки бизнеси. Затворени входове с нужда от регистър кой кога е влизал. Получавате системата завършен вид с два канала, потребителски интерфейс за телефони, компютри, историята на достъпите. Пълен контрол върху кода, настройките и параметрите на системата.
Сега ще ви покажа как с смартфона през NFC-то включвате си NFC-то, съответно си включвате телефона и доближавате телефона или карта или чип, съответно карта или чип, за да отворите вратата. Доближавате до задната страна на телефона и вратата се отваря. Ето сега зеления светодиод светва. Сега доближаваме чипа в задната страна на телефона, съответно вратата се отваря. Ето го вратата как се отваря на самия болт на вратата. Ето го болта на вратата и когато доближите картата до телефона, до задната страна на телефона, доближавате картата, ето го зеления светодиод светка. Доближавате чипа и съответно се отваря вратата. Виждате, че сега болта е прибран. И след 5 секунди болта се затваря. По този начин може да управлявате всякакви видове брави. От електрически брави, като насрещник, електромагнитна брава тип болт, като в случая, или обикновена електромагнитна брава. Сега ще ви покажа как със смартфона отваряме вратата на офис. Доближаваме чипа до гърба на смартфона, където NFC-то задейства през Wi-Fi, съответно бравата. Телефона трябва, разбира се, да е включен. Ето, вратата се отваря. Заповядайте, влезте. Вратата е отворена. Заповядайте, влезте. Тук е предвидена и система за звукова система, която е записан текста "Вратата е отворена, заповядайте, влезте". По този начин, по съвсем модерен начин, може да управлявате вратите си и със звукова сигнализация. Повече не мога да го направя. Сега да видим с какво да го кача на компютъра. С кой кабел да го кача. С кой кабел да го кача. Търсения кабел. За да го кача.
Така.